Добър ден на българските граждани, добър ден на всички колеги журналисти, които уважиха нашата пресконференция на гражданска инициатива. Добър ден на всички приятели, които също дойдоха да ни подкрепят. Както виждате, сме в пълен състав след ареста на Росен Миленов. И както разбрахте, темата днес на пресконференцията, която ще дадем, ще бъде какви са нашите последващи действия от тук насетне, след като политическите партии не се съобразиха с исканията на голяма част, на огромна част от българския народ да не признават и да не влизат в зала да конституират фалшивия 51-и парламент. Политическите партии, за съжаление, за пореден път не се слушаха в призивите на хората, в призивите на гражданска инициатива и на всички, които видяха и установиха многобройните изборни резултати. Видяхте какво се случи в дните до конституиране на парламента, събота, неделя, понеделник, и за това сме длъжни да направим последващи действия. Както голяма част от българските граждани, които следят политическата ситуация в България, видяха, в деня на конституиране на 51-ят парламент, политикът, заради когото тези избори се смятат за най-компрометираните, а този парламент за най-нелегитимния и фалшиво избран, лицето Делян Славчев Пеевски, реши да мине необезпокояван от никого червената линия, като призова, охраняван от кордон полицаи, гардове, и застана пред фундамента на Демократичната република, парламента и президентството, и заплаши с непризнаване на демократичните устои и демокрацията в България. Аргументирам се веднага. Цитирам думи, които той изрече по време на платения протест, който сам си организира и докара автобуси с хора. Лицето Пеевски каза следното. Ако продължават да не зачитат всички средства на демокрацията, ще защитим нашите права, но това ще е последният път, в който ще бъдем цивилизовани и мирни. Заострям вниманието на всички колеги и на цялото общество върху тези думи. Той продължи. Следващия път ще бъдем вътре в президентството, ако позволи да говорят такива неща, а не да бъде президент на нацията. Тук става въпрос за планиране, организиране и транспортиране на няколко стотин души с цел подстрекаване към нарушение на обществения ред, саботаж и насилие. Демонстративно лицето Делян Славчев Пеевски подкопава устоите и държавността, както и демокрацията в Република България. Законът дава ясна дефиниция за това поведение. Заплаха за националната сигурност. Опит за преврат. Има още дефиниции, но ще се огранича само с тези. Цитирам още. Аз се гордея, че представлявам всички българи, които подкрепиха ДПС Ново начало. Турци, помаци, милет или роми. Горд съм, че ви представлявам. Ако не спрат да се подиграват на вас, ще ги гушнем всички, както ми седяха в скута. Покажете им днес колко сте хубави, колко обичате България. Никой да не си помисля, че сме второ качество. Тук лицето Делян Славчев Пеевски манипулира няколко малцинствени групи, които са родени в Република България, като прави внушение, че правата им са нарушени и че към тях има проява на форми на расизъм. Пеевски недвусмислено показва, че е готов да разпали етническо напрежение, за да постигне целите си, а именно оставане на власт на всяка цена. България и хората, живеещи в нашата родина, не позволихме югославския сценарий. Възродителният процес беше още пресен и раните от него бяха пресни, и много българи успяха да тушират етническото напрежение, като запазят етническия модел в България и не запалят етнически конфликт, който беше пагубен при народите от бивша Югославия. Явно Пеевски иска да унищожи постигнатото със стотици саможертви на стотици хиляди български граждани, и поведението е гавра с паметта
на тези, които платиха цената, за да има етнически мир. Това е подбудителство към действия, заплашващи етническия мир в България. Също има и сериозни последствия в наказателния кодекс, но за това после ще говори адвокат Росен Рашков и ще ви запознае по-подробно с тези неща. Росен Миленов беше арестуван в колата му, имаше комплект зимни гуми, две запалки и няколко димки, купени от детски магазин. С него беше съпругата му. Защо няма такива последствия за лицето Делян Славчев Пеевски от същите тези служби и ведомства в Република България? Защо МВР постъпва за пореден път с двоен аршин и мери едни и същи постъпки по различен начин? И защо винаги те са в полза на лицето Делян Славчев Пеевски? Тези въпроси ще зададем пряко и към институциите, освен на тази пресконференция. Лицето Делян Славчев Пеевски се отърва по Магнитски и сметките на партия ДПС не бяха запорирани, както бяха запорирани сметките на една друга политическа партия, Българско лято, също с председател, човек санкциониран по Магнитски. До кога този двоен аршин? До кога за това лице държавата ще е майка и той ще смуче от целокупния български народ, ще има частна полиция, частна държава, частни служби? И до кога лица като Росен Миленов и като всички, които сме седнали тук на тази маса, както и всички български граждани, ще търпим унижение от страна на държавата? Ние лично от Гражданска инициатива категорично се противопоставяме срещу това и ще зададем въпроси към всяка една институция. Благодаря ви за вниманието, а сега давам думата на адвокат Росен Рашков, за да ви запознае по-подробно с стъпките, които ще предприемем по тези събития, които бяха достояние на целия български народ. Здравейте на всички присъстващи. Благодаря и за вниманието и на присъстващи журналисти. Аз днес ще бъда доста кратък с оглед това, че все пак продължава да има обвинение към Росен Миленов. Аз съм негов адвокат. Няма да коментираме някакви подробности. Това, което тук сме казали, мисля, че е достатъчно. Аз обаче искам да заостря вниманието ви в продължение на развитото от Тихомир. Не разбирам за пореден път какво е мерилото на българската прокуратура, защото тук основно акцента е към нея, тъй като изречените слова или по-скоро действията, които се случиха пред президентството в триъгълника на властта от така привържениците или по-скоро от лицето Делян Славчев Пеевски пред неговите привърженици, които бяха докарани с автобуси, речта, която беше изнесена пред тях, начина, по който беше изречена, цитата вече беше казан от колегата. Всичко това формално, по същия начин, би могло да консумира състава на член 320 от Наказателния кодекс, тъй като чрез проповед пред много хора се подбужда. Само че за разлика от другите случаи, тъй като има особен състав на това престъпление и то е много по-тежко наказуем, когато това се прави или се случва по расистски, ксенофобски подбуди, тук вече Тихомир засегна темата, тъй като и според мен това има опасност да разруши етническия мир, тъй като там се говори само за определени малцинствени групи, разделяйки и създавайки разделение в обществото. Вероятно това напълно е възможно да създаде някакво напрежение между различните групи в българското общество, което е абсолютно недопустимо. И то е съвсем реално, защото аз видях как реагира тълпата на тези призиви. Всички видяхме всъщност и текста какъв е, какви са заканите, какво ще се случи.
с една от институциите в българското общество, вероятно, може би единствената, която не е налапал, която не е част от частната държава. Добър е и въпроса, защо изобщо той успя да участва в тези избори. Този въпрос сме го задали на всъщност Американското посолство, официално получи, така както обещахме предния път, запитване официално, дали те поддържат тази позиция, която е от 21 година и дали поддържат тези санкции, дали виждат лицето Делян Славчев Пеевски и неговата парламентарна група като възможни партньори. Не е ясно защо те не са с запорирани сметки, защо всъщност могат да развиват каквато и да е кампания. Част от следващите стъпки ще бъдат да сезираме съвсем официално и български институции по този въпрос, както и няколко европейски. Те ще бъдат и във връзка с тези напълно нечестни, може би от цялата ни нова история, най-нечестните избори. Разбира се, ще попитаме, сега тук публично го правя, защото това е вид средство за масово осведомяване, доколкото е публична пресконференция, а това е законен повод. Та питам българската прокуратура, ще предприемете ли някакви действия, поне за започване на проверка по реда на 145 от ЗСВ, за тези действия от лицето Делян Славчев Пеевски пред президентството и пред Народното събрание? Разбира се, за целта вероятно ще бъде оформен нарочен сигнал, с който да бъде сезирана. С интерес очаквам отговора. Много е вероятно да се случи това, което се случи като отговор в недалечното минало по делото КТБ, когато въпреки очеизвадни данни, там казаха, че нямало изобщо данни за лицето Делян Славчев Пеевски, както нямало данни за Обама или за Путин, или за който иде друг президент. Тоест, българската прокуратура за пореден път показва някакъв двоен аршин и тук е реда да заостря вниманието на всички ви. Вие по същия начин да попитате. Защото и вие също може да подавате сигнали, може да ангажирате държавните органи, защо, какъв е този двоен стандарт. Делян Пеевски нещо по-различно ли е? Той недосегаем ли е? Има някакъв имунитет по рождение? За него не действат институциите, не действат законите, той не трябва да ги спазва, а всички останали ние трябва да ги спазваме. Богоравен ли е? Той някакъв равен на Бог или богопомазан? Нали в крайна сметка законите са еднакво важащи и всички сме равни пред закона? Или това е само на хартия? Както пише в един много известен роман на Оруел, Фермата на животните, всички са равни, но някои са по-равни от други. Няма да продължавам повече в тази посока. Следващи действия, след като бъдат извършени, ще ви кажем, т.е. ще ви покажем резултат от тях. Искам обаче тук да дам думата на Росен Миленов, защото той мисля, че е главното лице, което днес трябва да чуете, тъй като ни костваше много усилия и много борба да успеем да го извадим от лапите на прокуратурата. Опасността не е още отминала, но мога така да ви съобщя неофициална информация, поне до този момент не е протестиран акта на съда, с който той беше освободен на 11 вечерта. Аз лично нали, ще изчакам финалния срок, за да мога да съм сигурен. Може да не е отминала опасността, но основната им цел беше постигната, защото Росен не беше на площада. Това вероятно отказа много от вас за моя изненада. Според мен трябваше да е обратното, но така се получи. Така или иначе, нещата са такива, каквито са. Това няма нас да ни откаже, по никакъв начин нищо няма да промени, защото ние вече сме започнали тази инициатива. Започнали сме да опитаме да събудим и да пробудим всеки един от вас да прогледне. И ще продължим, разбира се, винаги когато говорим за
протест, той ще е мирен. Начините са много, включително ето този в момента, който правим с пресконференции, с тук вече колеги ще разкажат формиране на кръгли маси, сезиране на институции и в цялост разговор и диалог с всички вас. Колкото повече хора се събудят и колкото по-широко е обединението, тук призовавам за пореден път всички политически партии да оставят специално по тази тема различията. Ние всички инициативи и маси, които кръги, които ще направим, всички са поканени извън, разбира се, този порочен модел, който считаме, че представлява група, някаква организирана престъпна група, на която е облечена във власт. Това не са обикновени престъпници, а са хора, които разполагат с цялата власт. Те са недосегаеми, защото разполагат и с медиите, разполагат и с законодателната, разполагат и с съдебната власт отчасти. Тук е редно да отбележа, че действително май последната институция, която не се оказа напълно превзета, за пореден път е българския съд, който беше на своето място и Росен Миленов беше освободен. Тъй като времето напредва, давам думата на самия Росен Миленов, който няма нужда изобщо да го представям, защото той има да ви казва много неща. Битката за чиста и свята република е започната. От тук насетне няма път назад. Няма сила нито на тази територия, нито извън нея, която да спре порива на българите да си върнат държавата. Искам да благодаря на всички българи за подкрепата във връзка с онова, което бяхте свидетели последните дни. Акцията на така наречените репресивни органи. Искам да благодаря на адвокат Росен Рашков за адекватната и резултатна правна помощ. Да благодаря на съдия Силвия Цепова от Софийски районен съд за решението, което беше взето обективно и единствено въз основа на вътрешното убеждение. Тя доказа, че има съди, които все още устояват правдата. По отношение на ареста ми, всички видяха, както споменахме в началото, моите съратници, че в България винаги се работи с двоен аршин. За хора, които е доказано, че са извършили крупни афери, престъпления, са недосегаеми. За редовия българин, който си плаща данъците, спазва всеки един закон и иска да е пример в обществото, репресивният апарат се стоварва като чук. Това е удар, освен по конституцията, законите, но това е удар по нас, хората, човеците, които носим в себе си морала. Днес в България моралът е поставен на нечовешки изпитания. Затова и жаждата в хората за промяна в българите е неистово голяма. Неистово голяма. Както споменах в началото, благодаря на всички и по-специално на хората, които изразиха несъгласието си по време на моето задържане, там когато бях проснат на улицата. Независимо от коя партия са, Величие, други партии, граждански организации, редови българи, същите бяха и на гледането на мярката в Софийски районен съд. Искрени благодарности. Благодаря на всички тук сърадници, които са до мен и бяха неотложно. Подпомагаха и с правната помощ, и с храна, и с всичко, което се случваше по време на задържането ми. Но както споменах, всичките тези неимоверни усилия, които полагаме, всички редови българи, не ние, които сме застанали само тук на тази пресконференция, а всички, които ни гледат, всички, които ни слушат, които сега в момента са на работа, трудат се, за да се грижат за семействата, за децата си, за да пълнат бюджета,
който го крадат политико-олигархичните мафиоти. Се борим за чиста и свята република. А такава може да има само и единствено, когато цялата държавна власт и общите блага са в ръцете на всички български граждани. Това е модел, който е поставил преди много години, векове, една извисена личност, оставила дълбока дира в историята и държавността на България, Васил Левски. Ние като негови достойни наследници ще покажем, че българският дух е несломим. Дори в този тежък за България момент, когато страната и обществото се намира в една безпътица. Безпътица стигнала до там, че сме изгубили човешкия си облик. От тук насетне, както споменах в началото, пътя е необратим за тази цел. Тази извисена цел. Това означава, че следващите дни, месеци, ще има организация Аз управлявам държавата, която ще се опита и ще го направи, уверявам ви, всички българи чрез електронна платформа Аз управлявам, която вече работи, да влязат в парламента и да си върнат държавата. Имаме конкретно разписана програма, детайлна, по часове, какво ще се прави в парламента. А именно, както съм винаги казвал, започваме с мръсните пари, конфискация на 50 милиарда. Те са внесени, запознати са всички институции в България, всички политици. Става въпрос за 15 000 лица. Това са мръсните пари, които ни бутнаха в тинята, с които се купуват избори, купуват се министри, депутати, магистрати, купуват се и души, които ги носят на тезгяха в Централната изборна комисия и искат вас, нашата власт, която ни принадлежи по Конституция. Видяхме с моя арест, че службите в България, прокуратурата, имат възможността да провеждат ефективно разследване. Да, моя арест беше да се сплашат нашите сънародници, но ефектът е обратен. Ние показахме, че не се страхуваме. Ние показахме, че сме по-силни, защото в нас е истината. Защото при нас целите са извисени. Защото резултата, който преследваме, е за всички българи и за държавата. Затова ще продължа още с няколко важни точки, а именно касае милиардите, които пълнят джобовете на корумпираните политици, алчни олигарси и чуждите корпорации. Касае се за концесионните договори, касае се за картелите и монополите, с които потребителите всяка година се ощетяват с 5 милиарда. Касае се за разходването на публичния ресурс. Близо 15 милиарда отиват за ремонти на пътища, сгради, от които 5 милиарда отново отиват в нашите душмани. Кметове, министри, депутати, директори на държавни институции, обществени, така, общински и така нататък. Контрол от гражданите. Разбира се, платформата Аз управлявам ще бъде държавна платформа, за да може всеки един българин в ръцете си да държи главата на главния прокурор, на премиера, на депутата или така нареченото отзоваване, да държи в ръцете си общите блага, да държи в ръцете си сключването на договори от международен характер, включително влизането или излизането на България от международни съюзи? Или това означава, както тръгнах от началото, съдържанието на чиста и свята република България? Който не му се вярва, че това ще се случи, значи е наивен.
Искрата е запалена. Във всеки българин гори в момента огъня да се бори за държавата, за интереси и правата си и за един достоен живот на децата си. От тук насетне, пак повтарям, връщане назад няма. От тук насетне всичко е в нашите ръце. И призиваме към всички партии, към всички партии, които са срещу политико-олигархичния модел, които са срещу потисничеството на този модел, срещу националните предателства, към всички граждански организации, които сме редом били на стотици протести, подписки и така нататък, към всички български граждани. Силата е в обединението ни. Нека да не се делим. Защото големите престъпници, мафиоти, използват тази наша най-голяма слабост, за да ни потискат, за да ни мачкат, за да ни грабят, включително и от външни сили и организации. Обединението е сила. Ако сме истински, ако държим на целите, за които се борим, трябва да се обединим. Няма значение коя партия е. Няма значение колко депутата ще вкараш. Нали България над всичко? Нали затова се кълнем, слушаме химна? В нашите ръце, разберете ме, с цялото си сърце, желание, искам обединение за чиста и свята република. Страха е при мен и при всички българи, вече го няма. Няма го. Това, което се случи в последните дни, беше една пародия. Последни издихания на тази уродлива система. Политическа, икономическа и всичко това, което всеки един от нашите сънародници разбира. И само едно нещо ще кажа. Чиста и свята република България ще има. И никой не може да спре този процес. Руска, благодаря ти. И понеже говорим за чиста и свята република, говорим за правова държава, за законност от властта, многократно даже направиха закон за разпространение на фалшивите новини. Дори МВР трябва да се занимава с това и да ги разглежда тези работи, само че ние установихме, че това не е точно така. И по този въпрос отношение в момента и това, което ние установихме, установихме, че и обществената телевизия нарушава правила, защото тя обществена, не е частна. Затова ще ви в момента ще ви запознае нашия колега и съратник Петър Недевски. Пепи, заповядай. Благодаря. Добър ден на журналистите, които все още се осмеляват да ни отразяват и са тук. От гражданска инициатива искаме да изразиме възмущението си спрямо две от националните медии, BTV и БНТ, които в датата на протеста 11 ноември в обедните си новини и във вечерните съответно излезнаха с конкретни заблуждаващи информации спрямо ареста на нашия съмисленик Росен Миленов. А това, че едва ли не той е бил задържан на 10-ти при штурм на един от страничните входове на Народното събрание, което е абсолютна лъжа, манипулация. БНТ потвърдиха тази лъжа с излъчен материал на протест от 2020 година, където Росен протестираше, където протестирахме всички. Много удобно беше изваден този кадър и монтиран. Затова ние от гражданска инициатива предприехме незабавни мерки да научим откъде се разпространява тази информация и след направеното проучване се достигна до информацията, че тя изхожда от прес-центъра на МВР. Тук е момента да попитаме Аджеба наистина прес-центъра на МВР професионално ли работи, съответно подавайки информацията, пък главните редактори на тези две медии до каква степен и техния професионализъм, за да си позволяват да разпространяват наистина, това не е фалшива, това е направо брутално лъжлива информация,
целяща по един или по друг начин да заблуди милионните зрители, милионната аудитория на собствените си телевизии, което нас автоматически ни подбужда да поискаме незабавно, може би не оставката, директното уволнение на програмния директор на новините на Българската национална телевизия, съответно неговия колега от BTV, и апелираме за в бъдеще, когато отразявате нещо, отразявайте го по начин, по който наистина се случва, начин, който е реален, начин, който е действителен. Вие също, журналистите, като част от българския народ, мисля, че е крайно време и вие да спрете да се плашите от модела Борисов-Пеевски и под техен диктат да излъчвате това, което ви се снася. Трябва да бъдете обективни. Благодаря. Следствие казаното от колегата Петър Недевски, само да обобщя, защото той пропусна, освен уволнението на главния редактор на новините на БНТ, защото тя е обществена телевизия. В крайна сметка BTV е частна телевизия, да правят каквото си искат. Там гражданите са ги оценили достатъчно. Искаме оставката също и на ръководството и началника на прес-центъра на МВР, защото според твърденията на журналистите, на репортерите от BTV, от БНТ, информацията е дошла от там. Съответно, понеже те следят за разпространяването на фалшиви новини, в МВР да направят разследване и да видят кой и защо е виновен. Към БНТ още един, искам да се обърни за нещо друго. Това, което каза Пепи, само да го допълня, това е чутовна манипулация от обществена телевизия, на която ние, гражданите, плащаме издръжката с нашите данъци. Там това е недопустимо. Знаете всички, че тя е със специален режим, от национално значение, охранява се от полиция, знаете, че там действат други закони. Също така, следствие на всичките тези действия, ареста на Росен Миленов, никаквите действия от страна на службите спрямо това, което стори лицето Делян Славчев Пеевски на 11.11.2024 година, ни кара да поискаме оставките на професионалното и политическото ръководство на МВР, на ръководството на ДАНС и началникът му, както и ръководството на ГДБОП, защото не са приложени същите мерки в два абсолютно идентични случая според тях. При положение, че има двоен аршин и няма професионална работа, тези хора, които оглавяват тези служби, нямат място в тях. Отдавна алармирахме, че назначения, всеки един, още преди да съставим гражданската инициатива по-отделно като граждански активисти, алармирахме, че тези хора на тези места са компрометирани и са креатура на лицето Делян Славчев Пеевски. С действията си те ни карат да им поискаме оставките. И се надяваме да ги получиме срочно в 24 часа, защото моралът най-малко изисква това. И ако ще имаме чисти свята република, ще трябва да имаме и чисти професионалисти. Явно тези в тези служби не са професионалисти, а са обслужващ персонал, който явно обича да пие мазни турски кафета. Толкова от мен по тази тема. В момента давам думата на колегата Славчев. Той ще ви запознае и с нашите следващи стъпки по темата кръгли маси, промени в изборния закон и всичко, което предвиждаме за това да има едно широко гражданско обединение, което да си отвоюва държавата. Крайна сметка, вчера в едно телевизионно предаване колегата Росен Рашков каза, за нас гражданите договора с държавата е скъсан. Общественият договор вече го няма. И това го предизвика олигархично-политическия модел в България. Както са казали, ние сме дали част от правата и свободите си, за да може да има държава. В момента си ги искаме, защото явно държавата не се справя с тази отговорност, която ние сме делегирали като граждани. Заповядайте, колега Славчев. Благодаря. Добър ден и от мен и честит празник на доброто.
Световен ден на доброто е днес. Стана така известно, че нашата гражданска инициатива не подбира случайно дните, в които даваме пресконференция. Знаете, първата пресконференция беше на Денят на народните владители. Днес е денят, Световният ден на доброто, и нашата мисия, нашата цел като гражданска инициатива е да направим най-голямото добро в България на българските граждани, а именно да отървем България от модела кой? Борисов Певски. За да се случи това обаче е необходимо в България се проведат честни избори. Такива, каквито до момента в последните години сме свидетели, че не се провеждат. На последната ни пресконференция маркирахме само, че и ви информирахме, че предстои да инициираме национална кръгла маса за провеждане на честни избори и за промяна на изборния кодекс. Това, което призовахме политическите партии и фалшиво избраните народни представители в 51-то Народно събрание, за огромно съжаление, те не го спазиха. Нашия призив към тях беше да не влизат в залата на Народното събрание, т.е. да не се конструира 51-то Народно събрание, защото то е изцяло фалшиво и проведено по фалшив начин. И вашите журналистически разследвания доказаха именно това. Следващата ни стъпка е, след като те го направиха и не спазиха този призив и де-факто с това си свое действие оказаха, че всъщност тези избори според тях от една страна са фалшиви, а в същото време ги легитимирах. Следващата наша стъпка и призив към тях е, ще ги поканим официално на национална кръгла маса за обсъждане на промените в изборния кодекс, защото дневния ред от тук нататък на Народното събрание трябва да бъде точка първа и единствена промяна на изборния кодекс, така че да се гарантират провеждането на честни избори в България. Маркирахме само няколко от нещата миналия път. Няма да ги допълвам сега. Само това, което ще кажа, че ще поканим абсолютно всичко парламентарно представени партии, извън парламентарно представени партии, граждански неправителствени организации, експерти, които да се дойдат да се получи този национален дебат и след него да има политически национален консенсус по темата за изборния кодекс. В момента действащото Народно събрание 51-во не е в състояние да промени изборния кодекс. Или то, ако направи такъв опит, трябва българските граждани да се противопоставят на него, защото тези хора вътре в Народното събрание нямат правомощията първо за това, а второ, доказали се във времето и в годините, че всяка една тяхна промяна е правят не в интерес на българското общество, а в интерес собствен, личен или партиен. Спирам до тук с призива, който и Росен Миленов каза, за чиста и свята република и най-вече за обединение. За да имаме чиста и свята република, трябва да се получи това национално обединение, за което всички ние от гражданска инициатива даваме личен пример и сме тук от ден първи и ще останем и ще продължим нашите действия. Благодаря за вниманието. Колега Рашков. Само в допълнение към казаното от колегите, искам пак да се върна на това, което Росен Миленов ви каза за платформата ти управляваш, за прякото участие на всички вас в управлението на българската държава. А ако някой ви каже, че това е имагинерно, че е фантасмагория, че никога не може да се случи, накарайте го да прочете или да отвори как се управлява Швейцария. Всички кантони, от много години, десетки, се управляват по този начин. Това е форма, вид референдуми, които се наричат плебисцит и където се питат хората за всяко едно нещо, дали да бъде направено и как. Платформата, която Росен Миленов на практика е направил, дори е над граждане, тя е повече от това. И всъщност всеки, който ви казва, че няма как да стане, на практика обижда вас. Защото това означава, че политиците отричат способността ви да вземате решения, способността ви да знаете кое е по-добро от вас, кое е по-добро за вас. Колко по-абсурдно и колко по-нагло може да бъде подобна позиция. Кой друг, ако не народа, може да решава кое е добро за него? Това, което е направено, защото тя платформата е готова, дайте ни още възможност технически, включително и с видео да ви я представим следващите дни или седмици, за да видите реално как може да
упражнявате властта си така, както пише в Конституцията. За да не излиза, че тази Конституция е просто една книга. Каквото се опитва да направи този политико-олигархичен кръг. Да я превърне просто в една хартия. На следващата всъщност пресконференция вероятно вече ще има материали, с които ще можем да покажем, ще опитаме дори и тук, ако има техническа възможност, да покажем части от нея. Толкова за сега от мен. Колега Велков, вие искахте да кажете нещо много интересно. Продължавайки същата тема за противоправните действия на Пеевски, възниква въпроса защо оперативното ръководство на силите на МВР бездейства и така реализираха престъпления чрез бездействие. Докато слушаха, гледаха, някои даже се смееха и ръкопляскаха на тези призиви за бунт, за завладяване на държавни администрации и никаква реакция. Никаква реакция от тези оперативни офицери, които управляваха долу групата полицаи. Те, разбира се, бяха много странно позиционирани пред хода, пред тази тълпа, защото тя доста нечленоразделна беше, която аплодираше Пеевски. Всъщност бяха малко, а отзад имаше толкова полиция, нямаше струпана в София, даже от 20-та година големите вълнения. Явно някой се страхуваше от нещо. Това, което се видя от тези действия, от това бездействие, от така организираните служби, се видя, че МВР, прокуратурата, службите се държат от явно наръчно управление от лицето Пеевски. А регулаторните органи в държавата, както знаем, са завладени във времето от ГЕРБ, там заедно с ППДБ и другите, но главно с ГЕРБ. И всъщност те в момента правят едно танго с държавата. Единият танцува с другия, гушнали си си една крачка наляво, една крачка надясно, една напред, една назад. Просто си танцуват тангото на властта върху гроба на държавата ни. И се опитват да привлекат още от тези, които са вътре в тази престъпна сбирка, наречена днес Народно събрание, защото тя е чрез престъпление организирана и събрана. Тази да привлекат и да се организира едно хоро да стане. Онова хоро като Страшимировото върху гроба на държавата ни. Време е да се съберем. Време е тези хора да не им дадеме да дишат. Не може с тази хилядолетна държава по този начин да се отнасят. Все едно, че ни няма. Като този човек, който застанал там, като барутен лията, вика вървете там в пътак и ги сочи и призовава и прави асоциации с нещата, които са вършени от същите тези така изброени народности от него в същия този батак, който е една кървава рана в България. Време е да се съберем. Благодаря, колега Велков. Колега Мандев? Добър ден, уважаеми дами и господа. Искам да бъда кратък, защото да оставим все пак време на журналистите да зададат своите въпроси. Искам да ви кажа на всички вас, че ние за първи път нашето събиране беше свързано с Деня на будителите. Ние ще направим всичко възможно, ние като хора, които се събрахме тук, всеки с различната политическа окраска, но обединени в любовта към България, в любовта към родината, на която сме давали клетва. А все пак ние сме различни хора, но едно нещо ни обединява. Единството, това нещо, което е написано на зданието на Народното събрание, на истинското Народно събрание, съединението прави силата. Присъединявам се към думите на Росен Миленов, нашия съмишленик, с който бяхме и който ще продължаваме да бъдем с него, защото изповядваме едни общи ценности. Тези ценности са свързани с бъдещето на нашия народ. Нямаме друг път, освен да се съберем. Това, че имаме различни мнения, няма никакво значение. Обединяване, любовта ни към страната ни. Искам още веднъж да призова всички български граждани да бъдат по-активни. Виждате, че ние заставаме тук до вас, сред вас, за да се борим срещу един порочен модел,
Този модел, който последните 10-15 години превърна България от една уважавана страна, една послушница, защото виждате в последните години дошъл ли един държавник тук на държавно посещение в страната ни? Има ли някой, имаме ли някаква определена външна политика? Заради това ще ни се подиграва Република Северна Македония, а че сме фашисти и какви ли не. Ето заради това, което се случва и в България, защото ето скоро имаше едно събитие, което пак беше свързано с различни групи. До кога ще продължаваме да се разделяме? Едните да викат фашисти на другите. Какви фашисти? Няма такова понятие в България. Ние сме горд народ, имаме различни хора, има арменци, евреи, турци, което аз, повярвайте, когато отида в Турция, съм се срещал с български турци, които ми казват, ние сме българи. Има хора така, които мислят и тук в България, които мислят за бъдещето на България. Трябва да бъдем обединени. Не да се влияеме от някой, че дал някакви пари на някакви личности и заради пари са готови да продадат съвестта си. Не. Искаме да кажем не. Искаме да бъдем общата ценност и тази държава да бъде да предадем чиста и неопетнена на децата си. Те са нашите наследници. Благодаря ви. И преди да дам думата на Ангел Гаджев, пропуснах само нещо относно стъпките, които ще предприемем от тук насетне, понеже отправихме призив към партиите да не влизат и да му законяват този фалшив парламент. Те не се съобразиха с това. Сега ще разпратим отново писма до всяка една група в фалшивия 51-и парламент, без групата на лицето Делян Славчев Пеевски, в която ще поискаме от различните парламентарни групи да съставят временна комисия за разследване фалита на КТБ. Като по този начин се надяваме да покажат поне веднъж обединение и че те наистина са срещу модела Пеевски-Борисов, за да може да видим най-накрая българския народ да види какво всъщност се е случило, кой е виновен и защо. Да видим дали ще имат политическите партии, както се казва на жаргон политически топки, да се дистанцират реално от това лице, а не да пишат някакви декларации, които на практика ще узаконят влизането му във властта през задния вход. Сега Ангел Гаджев. Здравейте, български граждани! България не е обречена страна, независимо, че умишлено сме вкарани в политическа, морална и нравствена криза. Ние от Националната гражданска инициатива предлагаме национално, стратегическо, гражданско обединение върху общочовешките ценности по Жан-Жак Русо и върху българските национални ценности, по които работи Васил Левски, по думите на Росен Миленов. Ние сме в състояние при формирането на национална кръгла гражданска маса да изведем напред най-добрият национален човешки потенциал на държавата, потенциала, с който България разполага за постигане на следните стратегически цели. Първо, смяна на действащия олигархично партократичен модел на управление на България. Второ, пробуждане на гражданското съзнание с цел реализиране на член 1, алинея 2, 3 от Конституцията. Нещата, за които говори нашия уважаем адвокат. Ние работим по създаването на програма. Програмата аз управлявам, по която в 7-те структури определящи направления за развитието на държавата работят много сериозни специалисти в отделните направления. Говорим за образование, говорим за култура,
говорим за икономика, говорим за нещата, от които зависи благополучието на българския гражданин. Ние работим за възраждане на българския дух, националния български дух и съхраняване на националния идеал, ценности и традиции по отношение на държавното управление. Искаме да наложим нов политически климат на доверие между гражданите и техните делегации във властта. Нарушена е Конституцията. Нарушен е обществения договор между гражданите и управляващите в България. Гражданите нямат доверие на политическата класа. В състояние ние сме, както казах, малко по-напред, да изведем напред най-добрия български човешки потенциал с цел укрепване на държавността в България. И още нещо много важно, което ще наложим чрез гражданите. Пълна забрана за завръщане в публичния и държавен сектор на хора, които са осъдени за корупция. България трябва да бъде един от стожерите на Европа на суверенните народи под иго. Благодаря ви. И Денчо Златанов имаше да каже нещо интересно. Той реши, че ще е последен. Като начало искам да предупредя сънародниците ни след случая с Росен Миленов. Скъпи сънародници, преди да си смените гумите, когато отивате към пункта за смяна, предупредете МВР изрично, че ще си сменете гумите, а също така и маслото в колата, защото рискувате да бъдете обвинени, че ще запалите гумите някъде, дето не трябва. Това беше и шега, и насериозно. А сега искам да обърна внимание на това, тъй като чух всички съмишленици тук, може би афектирани от изявленията на Делян Славчев Пеевски, призовавайки да нападне, заплашвайки, че ще нападне президентството, може би той е забравил, че при един такъв случай това събра най-големия брой хора пред президентството, за да бъде защитено то и в частност президента. Трябва да му се припомни, за да не прави втори такъв опит. И искам да ви припомня, скъпи сънародници, тъй като Делян Славчев Пеевски е функция на Ахмед Доган и Бойко Методиев Борисов, че в началото на цирка, в ролята на Карабас Барабас, цирка наречен ГЕРБ, и в ролята на Карабас Барабас и от време на време фантома от операта, стои Бойко Методиев Борисов. От 2006 година България се намира в този цирк и за политическото му оцеляване той се събра с всички, които можеше да се събере, само и само, за да се задържи на върха на управлението. В нашия случай сега той продължава и се самопредлага да бъде премиер на държавата, при положение, че се вижда колко хора гласуваха за ГЕРБ. Апелирам към политическите партии, които могат да разсъждават и мислят за България и искат България да я измъкнат от блатото и по-точно да сложат началото на края, да направят кордон към ГЕРБ, защото тази малка група, която е около Делян Пеевски, е толкова малка, че тя нищо не може да свърши. А групата, която Борисов претендира, че е най-голямата и той трябва да властва над нас, както властваше, е достатъчно да се обединят всички партии, загървайки това, което посолствата им диктуват отзад в името на доброто и добруването на българите. И това ще бъде началото на края. Просто ще бъде изваден ГЕРБ от властта, с която се е сраснал. И ще ви дам един пример. В момента управлява правителство, което ни залъгват, че то е надпартийно. Ами, че ли Главчев беше председател на Народното събрание?
Това е най-ярката партийна личност на ГЕРБ. Кого заблуждават, че той е надпартиен? В момента голяма част от замминистрите и важните възлови места в държавната администрация се оглавяват от хора, които са назначени от Делян Пеевски. Ами в този случай, ако се допусне ГЕРБ да се докопа пак до властта и Бойко Борисов да стане министър-председател, тези хора на Пеевски пак ще бъдат във властта. Те пак ще ви оправдават. Управляват и кордона около Пеевски. Добре, обаче Борисов влиза във властта и нещата продължават по същия начин, каквито са били от 2006 година. Подчертавам, 2006 година ние живееме в цирка, наречен ГЕРБ. Затова още веднъж апелирам към ППДБ, към Възраждане. Другите партии ги чух какво и как се изказаха, че са готови да направят кордон около Борисов. Загърбете външно-икономическите и политически проблеми. Взрете се в проблемите на българите в България и можете да започнете промяната истински още от днес. Сега поред Пепи Недевски. Аз искам да се обърна към всички съграждани, че този 35 годишен модел, който възпроизвежда от следствени в политици, и нито един политик в следствен, наистина трябва да бъде разбит. Крайно време. Славчев. Моето кратко допълнение към всичко това, което колегите казаха, тъй като се обявихме за чиста и свята република, а всъщност основното нещо, което ни обединява всички нас, е да върнем морала във всяка една обществена, икономическа и политическа дейност на държавата, се обявяваме за чиста, свята и морална република. Това е моето кратко допълнение към колегите. И колегата Мъндев, последно и въпроси после. Призоваваме и българските граждани извън пределите на страната. Ние сме българи и трябва да работим заедно с вас. Вие сте нашите посланници там. Нека да бъдем горди хора на тази земя. Благодаря ви. Въпроси, колеги. Да, исках да ви попитам относно организирането на кръглата маса. Господин Славчев каза, че ще поканите всички парламентарно представени партии. Това включва ли ДПС ново начало? Това е единият ми въпрос. На вашия отговор категорично не. ДПС ново начало няма да бъде поканено. ГЕРБ също, защото те са, ние се бориме всички, ние срещу модела кой, а те са част от този модел. Всички останали са добре още на масата. Още повече, че този модел направи така, че в България се произвеждат фалшиви избори, а се подменя вота на българските граждани. Вижте, само ще допълня колегата Слачев. Както казах, ние ще изпратим едни писма да се организира една временна комисия за разследване фалита на КТБ. Значи, до тук политическите партии в парламента не са доказали, че са се разграничили от модела Певски-Борисов, напротив, те му служиха. Ако ние не видим реални действия, защото на приказки не вярваме, и тях няма да ги поканим. Ще поканим само нормални българи, хора, които си обичат страната. Защото в крайна сметка, вие виждате последните парламенти, че всъщност депутатите, които стоят след първи ред, са едни мисирки, които реагират на химикалките на 3-4 лидери в кавички, които държат в залог, тяхното лидерство го държат в залог, затова българския народ да им плаща масрафите и грит. Тоест, ние няма да го търпиме това нещо, както казах, ние сме скъсали обществения договор. От тук насетне ще изграждаме нова, чиста и свята република. Както каза колегата Славчев, малко допълнение, ако сте обърнали внимание, тази инициатива започна в самото начало, като нейният девиз беше, че ние не признаваме за легитимно изобщо това Народно събрание 51-во. В предходния формат на парламента, всъщност тази парламентарна група изобщо не съществуваше. И понеже ние считаме, че изобщо не следва да я разглеждаме като легитимна парламентарна група, разбира се, те могат да претендират каквото искат, те никога и в никакъв вариант, и в никакъв формат не могат да бъдат част от каквато и да е кръгла маса или диалог.
Други въпроси? Да, исках да ви попитам да дадете малко повече разяснение относно платформата Аз управлявам. Виждам, че има достъпна такава в интернет, стига да потвърдите, че това е истинската Аз управлявам.com. И 2-3 думи. Разбрах, че на следващата ще дадете повече информация, но все пак. Значи, това е сайта Аз управлявам. Платформата е едноименна. Тя действа от миналата седмица. Днес или утре ще бъде поставен на този сайт входа към платформата. Тя е отделен софтуер. Представлява някъде илюстративно като Facebook. Всеки има профил с регистрация, съществува с декларация, за да има действителност на акаунта, т.е. на личността, имена, снимка, идентификационен код. Гласуването е явно. Всеки в реално време вижда как той е гласувал и как са гласували останалите членове, регистрирани на платформата. Т.е. няма възможност за никаква манипулация. Платформата е с отворен код. Това означава, че всеки един с софтуерни познания може да види механизма на работа на самия софтуер. Целта, която се преследваше, да бъде максимално прозрачна, за да гарантира достоверност на вота на хората, които гласуват на платформата. Бъдещето е в електронното гласуване и по-точно електронното допитване референдум, съгласно Закона за прякото участие на гражданите. Той елиминира всякакви манипулации, той елиминира всякакви корисни цели на групи и организации, независимо дали ще са от политически, икономически или чужд аспект. А това гарантира обществен интерес, това гарантира върховенството на закона, това гарантира справедливостта, справедливото разпределение на общите блага или, както казах в началото, това е единствения път за чиста и свята република, която е бленувана много преди нас. Други въпроси? Няма. Тогава, преди да закрия пресконференцията, само това вече към гражданите и към вас, журналистите също. За всяко едно наше действие, както до сега правехме, ще информираме гражданите с видеоматериали, защото в крайна сметка ние доказахме, че работим и даваме отчет за свършеното и за извършените от нас действия, така че за всичко, което говорихме днес, при всяко едно постъпване, входиране, документи и така нататък, ще дадем отчет на гражданите, който естествено ще бъде разпространен и до медиите, и в всички социални мрежи, в които имаме канали, за да могат хората да виждат реално, в реално време, всичко, което се върши от гражданската инициатива. Благодаря за вниманието на абсолютно всички, които присъстваха днес тук и приятели журналисти. Благодаря и на колегите за изчерпателната информация, изчерпателните отговори към българските граждани. В следващ момент, в който нещо се случи, ще бъдете информирани. Още веднъж благодаря и приятен ден!